Те пътуват вече повече от 1000 години. Един народ, чиято история е изписана по прашните пътища на света, през безкрайни пустини, през вековни империи, през граници, които тогава дори не са съществували на картите. Пътят им не е просто географско движение, а оцеляване, път изпълнен с музика, надежда и горчивина. Хората, които днес познаваме като роми, тръгват от плодородните и древни земи на Северна Индия. Те напускат своите домове преди 10 века, носейки в сърцата си единственото, което никой не може да им отнеме – техния език, тяхната магия, тяхната музика и тяхната несломима култура. Всеки техен инструмент е памет за прадедите им. Вековете минават, а те прекосяват Персия, Византия и накрая достигат бреговете на Европа. Те идват не като завоеватели, а като странници, но почти навсякъде, където стъпи кракът им, те са посрещани с съмнение. Очите на света ги следят с недоверие, а законите на държавите започват да се затягат около тях като обръч. Нежелани, винаги чужди, винаги различни. В историята на човечеството често идват времена, в които да бъдеш различен се превръща в престъпление. Времена, в които цветът на кожата ти или езикът на твоите песни може да се окаже смъртна присъда. И тези времена наближават Европа с бързината на буря. Когато Втората световна война избухва, мракът на нацисткия режим поглъща континента. Тяхната идеология на омразата е ясна. Светът трябва да бъде прочистен от онези, които те наричат непълноценни. Сред първите цели на тази чудовищна машина са ромите. Започва епоха на систематично унищожение, чийто мащаб е трудно да се проумее от човешкия ум. Първо им отнемат правата, после им отнемат правото да притежават собственост, след това ги лишават от достоинство, като ги затварят в гета и трудови лагери. Накрая, в студените кабинети на бюрократите се взема решението да им бъде отнет и самия живот. Ромите са депортирани от градове и села, често без да знаят на къде водят релсите под краката им. Този геноцид има име в ромската памет. Те го наричат Пораймос. В буквален превод това означава поглъщането. Точно това се случва. Една цяла култура, хиляди съдби и безброй детски усмивки биват погълнати от бездната на омразата. Пораймос е раната, която кърви и до днес в паметта на оцелелите. Стотици хиляди роми биват избити по целия континент. В горите, в крайпътните канавки, в концентрационните лагери. Много от тях, мъже, жени, старци и деца, са натоварени в конски вагони и изпратени в едно място, чието име се е превърнало в синоним на ада на земята. Място, което светът обеща да не забравя, но често се опитва да пренебрегне. Аушвиц-Биркенау. Зад тези порти времето спира. Вътре в този гигантски комбинат за смърт съществува Тнар. Зигьойнер фамилиен лагер, семеен лагер за роми. За разлика от другите сектори, тук семействата често са държани заедно, но това не е жест на милосърдие. Това е просто поредната форма на психологическо мъчение, докато чакат своята съдба. Условията в сектора Бие са нечовешки. Гладът е техен постоянен спътник. Болестите като тиф и краста се разпространяват мълниеносно. Децата, които не разбират защо са тук, плачат за хляб, докато майките им ги притискат до себе си в опит да ги стоплят с последната искрица живот, останала в телата им. Това е чакане за неизбежното. Чакане за глад, чакане за болести, чакане за смърт. В тези бараки надеждата умира последна, но умира всеки ден по-малко. Гледаш как любимите ти хора изчезват пред очите ти, превръщайки се в сенки на самите себе си. Смъртта е навсякъде, в миризмата на дим, в студения вятър, в тишината на нощта. Нощта на 2 август 1944 година остава най-черната в историята на този народ. Заповедта е издадена, семейният лагер трябва да бъде ликвидиран.
Около 3000 роми, мъже, жени и деца са изведени от бараките си под прицела на оръжията и са отведени към газовите камери. Твърди се, че те са се съпротивлявали, че са пеели своите химни преди да влязат в мрака. Само за една нощ една цяла общност престава да съществува. Когато утрото на 3 август изгрява, над Биркенау тегне само тежка тишина. Бараките са празни, пепелта от крематориумите се сипе над полетата. Една общност, която е пазила традициите си хилядолетие, е била изличена само за няколко часа. И все пак, светът щеше да отнеме още десетилетия преди да признае тази трагедия. И все пак, тази история рядко се разказваше в учебниците. След войната, много от оцелелите се върнаха към същата дискриминация, от която бяха избягали. Те нямаха глас, нямаха документи, нямаха признание за своето страдание. Пораймус често е наричан забравеният Холокост, но паметта не е състезание за това кой е страдал повече. Страданието на всяка една душа е безценно. Аушвиц-Биркенау днес е символ. Той е предупреждение за всички нас. Символ за това какво се случва, когато позволим омразата да надделее над човечността. Днес ромите са тук. Те са оцелели, със своята култура, със своите горди истории, със своята музика, която отказва да бъде заглушена. Те са живият паметник на една несломима воля за живот. Техният език все още се чува, техните танци все още вълнуват, а техният принос към световната култура е безспорен. Историята не е само това, което се е случило в миналото. Тя е жив организъм, който изисква от нас да бъдем бдителни. Тя ни учи, че паметта е най-мощното ни оръжие срещу повтарянето на грешките. Историята не е просто хронология на събития. Тя е избор. Избор на всеки един от нас. Какво да помним, на какво да научим децата си и какво никога, абсолютно никога да не позволяваме да бъде забравено. Защото докато помним имената им, те ще живеят сред нас. Никога повече забрава, никога повече Пораймус.